Златна маска на тракийски цар бе открита днес край Сливен. Камерата на По света и у нас и екипът на Discovery Channel имаха изключителния журналистически шанс да присъстват на откритието. То бе направено от експедиция ТЕМП, ръководена от доктор Георги Китов. Това е втората маска в историята на тракийската археология, намирана в България след тази на Терес, открита край Казанлък. Как беше извадена ценната находка, заснеха Десислава Петкова и Иван Янев. Откритието бе направено в 15 часа и 25 минути в далекова могила в тракийски гроб от 4 век преди Христа. Няма второ. Маска! Това стана преди 25 минути, никакви предположения няма. Просто е много хубава, много красива. Тепърва специалистите ще изясняват на кого е принадлежала маската. Тя е с диаметър около 25 см, периферията е очертана с врязана и изпъкнала украса. Маската е плоска с затворени очи и голям нос. По-лека и по-небрежно направена от златната маска на Терес, намерена край Казанлък, каза Китов. Находката остава притежание на историческия музей в Сливен. Честител на всички българи, защото това е преди всичко българско. Освен маската са открити 2 златни съда и 2 сребърни ритона. Археологическите разкопки в района на Сливен продължават.